Здравейте и добре дошли в нашата нова поредица HealthCast, в която разглеждаме важни теми, свързани с психичното здраве на учениците, заедно с преподаватели и експерти. Тези HealthCast епизоди са част от проект по програма Erasmus+ Mind and Art. Този проект обединява партньори от цяла Европа с цел да подкрепи учителите в изграждането на умения у учениците за устойчивост, справяне с стреса и развитие на емоционални компетентности чрез иновативни и творчески подходи. В днешния епизод ще се фокусираме върху тревожността при учениците и един важен въпрос – кога тя е нещо повече от просто стрес. Аз съм Елена от Фондация Ценности, добродетели и интегритет, а днес наш гост е Йордан Танковски, училищен психолог, който работи активно с ученици, учители и родители. Добре дошъл, Йордан. Благодаря ти, че откликна на нашата покана. Благодаря за поканата. Добре, като за начало, за да придобием представа, според твоя опит, доколко разпространена е тревожността сред учениците днес? Доста е разпространена, защото много деца се тревожат за оценките си. Други се тревожат за дали спазват правилата и дали правилно интерпретират какво означава спазване на правилата. Тревога се получава, когато има свръхамбициозни родители и те се опитват по някакъв начин да имплантират тези свои свръхамбиции на децата си, като надценяват най-често техните възможности. Тревожността много често пъти е свързана с тази лоша комуникация между родители, учители и деца, което се отразява, разбира се, директно върху децата. Причините са много. НВО-та, когато наближават националното външно оценяване, тогава също се появяват големи тревоги. Но има една тревога, която също е, аз мятам, тя е следствие на нашата образователна система. Аз го наричам бележкарството, т.е. тази нелоялна конкуренция между учениците за бележки и по някой път те смятат, че са подценени и спорят с учителите, но първо се разтревожват. Другото, което е, че класовете, вместо да бъдат добри екипи, да има такава добра училищна общност, за съжаление, тя не винаги се случва. Това също е повод за тревоги, когато класът е разделен. Много родители и учители всъщност се затрудняват да определят къде е границата между стрес и тревожност, която вече изисква допълнителна подкрепа. Сега, това е една много интересна тема. Аз много професионално съм засегнат от нея, защото взето моята дисертация е на тази тема. Тревожността най-често е следствие на стрес. Сега, първо, за да кажем, има обстоятелства, които първо карат децата да се, случват се стресори. Ние ги наричаме причинители на стрес. Mm-hmm. И едно от следствията е тревожността. Например, ето, казах, предстоящо НВО, национално външно оценяване. Детето е объркано, защото получава разнопосочни послания от учителите за неговото поведение. Това също е стресор. Детето има свръхпротективни родители, които вкъщи изискват от него прекалено много, надценявайки неговите възможности. Това са стресори. Всъщност стреса той причинява тревожността, но той има и много други следствия, разбира се, но едно от следствията е тревожността. Така че, ако трябва да направим тази връзката, корелацията между двете, първо има причинители, които са стресори и с които водят, едно от следствията е тревожността. Разбирам. Забелязваш ли някаква разлика според възрастта на учениците и в това как тази тревожност се изразява? Значи, разликата ще я кажа така. Значи, много е важно да има един балансиран начален учител от първи до четвърти клас. Mm-hmm. Ако учителят самият той е бърнаут или е прегорял или самият той не успява да овладее класа още от първи до четвърти клас, след това щетите на петокласниците са много видими. Тогава вече се вижда деца, които не са овладявани, деца, които не са спазвали дисциплината, учителен
е бил доста невротичен спрямо тях. Когато те вече преминат в прогимназията, нали, станат пети клас, се вижда, че има много такива деца, които тези негативни стресори, които са преживяли от първи до четвърти, са от пети и шести клас са ключови за работа с децата, за да могат след това балансирано да продължат образованието си. Но много са важни началните учители, които изключително много трябва образователната система в България да работи върху техния баланс, work-life баланс, нали, баланса между личен и професионален живот, защото ако те самите не се чувстват добре и преподават в такъв стресиран, невротичен вид на децата. Така че аз мога да кажа, че вече големите ученици след 8 клас, мога да се кажа, че имат доста ако трябва да сравна, нали, най-стресирани за мен са пети клас. Пети клас, между другото, учебната програма е много тежка, защото те влизат в един преход, който е бил доста защитен, доста по-сигурен от първи четвърти клас. Пети клас самите предмети стават много по-трудни и това е ако тогава, нали, няма класен ръководител, който също да балансира децата, учителите да проявят малко повече разбиране и спокойствие, това може много силно да ги стресира и да ги разтревожи, разбира се, като следствие. Да. Всеки, който всъщност се е сблъскал с тревожността, знае, че подкрепата е ключова. Ти като професионалист, какви практически стъпки би казал, че могат да предприемат учителите и родителите, за да подкрепят един ученик, който изпитва тревожност? Значи, то не трябва да се прави към един ученик. Първо, нали, за мен това е много важно. Трябва да се прави към целия клас. Тоест трябва да се въведат такива практики, които, за съжаление, в България изчезнаха. Няма ги. Сутрин да има гимнастика. Да има такива часове, в които тая практика, тя е много странна, нали, много учители не я приемат. Приемат да се прави автогенна релаксация. Децата да могат да се отпускат. След това трябва да имат много интерактивни методи за преподаване. Т.е. преподаването не трябва да бъде само лекционно. Нали, учителя да говори, децата да записват и така нататък. Нали, ясно е тази монологичната форма на преподаване. Когато обаче вече има конкретно дете, което има много висока степен на тревожност и може да се каже, че преживява някакъв стрес, със сигурност тогава вече с него трябва да се работи, нали, така наречения екип за подкрепа на личностното развитие. Ние сме психолог, педагогически съветник, има ресурсни учители, но най-вече психолог и педагогическия съветник го правят. Тоест, упражненията са дихателни, дълбоко дишане, първо да разбереме причините. Много деца имат сценична треска. Тоест да разберат, че очакванията към тях не са толкова тежки, сериозни, че от това зависи живота им. Много е важно какви послания с родителите да им се обясни в къщи, да не имплантират такива свръхамбиции и то да плашат децата си, защото много често пък те се плашат. Да им обяснят какви са последствията, когато не успяват. Тоест да не се приема лошата оценка като лош опит. А да се възприема като опит. Той децата трябва да разберат, че това, което... Тоест, усилията, които полагат за даден изпит или по даден предмет и оценките, които получават, те са просто ощетени или поощрения за усилията, които са положили, а не оценка на личността. Много учители трябва да внимават, когато пишат оценки, да не унижават личността на децата. Точно с това е свързан следващия ми въпрос. Има ли реакции и то какви са, които са с добри намерения, но всъщност могат да засилят тревожността? Ето сега, например, много учители казват браво. Значи винаги, когато се дава позитивна обратна връзка на ученик, трябва винаги да се казва за какво. Браво, Елена, защото си написа домашното. Браво, защото днеска беше много активна в часа по география. Тоест, значи това е много важно. При позитивна да не се казва браво, първо децата да не са застрашени да станат фаворити на учителя, защото когато станат, другите деца ги намразват. Нали, когато получаваш само браво и учителката дига само децата, които си дигат ръцете, нали, това не е окей. Трябва всички деца да се чувстват равнопоставени. След това, когато учителят дава критична обратна връзка, също по същия начин трябва да критикуваш поведението на детето, а не личността му. Нали, другото, което това също го има. Има учители, които заради това, че имат любими ученици, те им го показват, нали, фаворити,
децата почват да смятат, че са привилегировани и това е грешно. Също вкъщи. Има родители, които винаги смятат, че техните деца са прави, че те никога не нарушават дисциплината, че са прекрасни, а те всъщност точно правят обратното на това, което. И когато ти се опиташ да говориш с родителя, той почва да обвинява всички учители и така нататък. Тоест трябва да се работи. Много е важно работа в екип между учители и родители. Да, наистина е много важно да има тази връзка и комуникация между учителите и родителите, за да може ученикът да бъде успешен не само по оценки, както ти каза, ами и като индивидуален човек. Вижте, имаш две много важни неща. Ученикът трябва да има нагласа, че идва в училище да учи. Това е основната му роля. Другото е поведението му. Тоест, как изграждаш взаимоотношения, как се държиш с учители, с другите деца, съответно да спазваш правила и дисциплина. Нещо, което, между другото, в последните години доста се влоши, бих казал, в България. И тук, когато се работи с едно дете, не трябва да се работи само за неговата учебна мотивация, т.е. той дали ще учи или колко ще учи, не трябва да се работи върху това класа да бъде екип. Учителите все повече трябва да прилагат проектобазираното обучение и то не да дават индивидуални задачи на децата, а да им дават проектни задачи. Те да правят нещо заедно и да се оценява колективно усилие. По този начин те ще знаят, че са зависими един от друг и това нещо стимулира взаимопомощта, подкрепата, заедността. Когато се стимулира бележкарството, се получава нелоялна конкуренция и децата не могат да изградат такава кохезия и отношение на екипност вътре в класа. Ти вече спомена някои начини, които могат така превентивно да работят срещу тревожността, но може ли да повториш още веднъж и ако можеш да кажеш нещо допълнително за това, как може да се подпомогне развитието на устойчивост преди тази тревожност да стане прекомерна? Устойчивостта много зависи пак от няколко неща. Едното зависи от класния ръководител, дали е мотивиран да работи с децата извън класно, т.е. извън. Защото, ето сега, примерно, аз много често пъти срещам проблем. Аз казвам, ще правя ателие, каня класни ръководители и възпитатели, примерно, и те отказват да дойдат, примерно, след учебно време. Сега тези, които са утре, са много съвестни и активни класен ръководител и възпитател, те ще дойдат, защото те инициираха тая идея, ние я подкрепихме, направихме програма. Затова е много важно да има учители, които да са готови сърцато, да виждат мисия в работата си и да правят едни такива неща, които не винаги влизат в границите на работното им време. Второто много важно нещо е самия училищен колектив да бъде екип. Защото за мен едни от най-лошите колективи, които съм виждал, защото аз съм работил преди тази си работа с бизнес организации, едни от най-лошите екипи са училищните колективи. Ние трябва да бъдем, учителите трябва да бъдат модел за подражание за тази екипност, защото когато няма екипност и ние не можем да бъдем ролеви модел, децата това нещо го усещат и те се държат по подобаващ начин. След това другото нещо е, трябва да родителите да се насърчават, да се работи индивидуално с тях, т.е. като работим с детето, родителите трябва също да поемат топката от нас, това, което ние правиме, да имаме работа в екип, т.е. да си унифицираме методите за работа с децата. Ако това нещо не се случи, ние правим едно, родителите правят друго, децата стават невротични, тревожни и така нататък. Много неща могат да се направят. Стига обаче да има мотивация и всеки учител да вижда поне малко работа в мисията си, т.е. да вижда малко мисия в работата си, за да се получи тази кохезия и това триединство, защото много се говори за него, учители, родители, деца, и да се намали бюрокрацията, защото още взето, да ви кажа честно, една голяма част от времето им отида да отговаря на някакви писма, на жалби, на такива, което изяжда ценно време, както на педагогическия съветник, така и на училищния психолог, да може да вършим такава теренна работа. Така е. И сега за всички, които ни слушат в момента, след разговора, който чухте, какво мислите? Коя е една малка стъпка, която родител или учител може да предприеме още днес, ако се притеснява за ученик?
Благодаря ти, Йордан, за отделеното време, за споделения опит и практичните съвети. Благодаря и аз, беше ми приятно. Благодарим и на всички, които ни слушаха и до следващия епизод на Хелткаст.